Гайз, бяхме две морета, първо на Равесенцето, на пляците на детството, едно герданче и после бяхме по морското, тук е начин на градин за двете. Ето аз носа нейната буфля, тя ще носи моята. Айде да ходим да я поводате. Ето, заповядай. Благодаря. Взел съм ти по едно нещо от двете морета. Това е супер кют. Бих си го носил. Ще ти го сложа после, виж, той има щипка. Гривната, дето... Ма чакай, ма то трябва да е така. Да, се тая. А то за гривната където? От Рилския манастир на Светяна. И зато никога няма. Брави, сложи си. Си на Божен човек, ма. Ми така. Тати. Да. Аха. Стяга се. Давай. Искаш да ти помогна? После сега ще сложа и градан, ще виж, защото той има щипка. И ще ходим да правим сквиши хънтинг, брат. Как, ма? Сквиши хънтинг в Том и Тя ми е Джери. много голяма, ма. По-що тя стегне. Добре, гайс. Хареса ли с подаръците? Много. Добре, сега ще стегнем гривната и ще сложим граданчето и бай, по-що правим сквиши хънтинг.